Сега ще ме проследите малко надолу, по как се казваш трасето? Пева. Пева, точно така. Каква пева, бе? Не е ли пева тук? Весела Лечева. Хижа... Пътеката как се казва? Чакай, чакай ми ста. Полувесела Лечева ще го проследим сега. Ветлаула. Ветлаула. Не, стабилно е. Добре, тръгваме ли? По-кладова. По-кладова, ай. Айде по-кладова. Избърсваме ръцете. Десто се развива в Велинград. Красивите Родопи. И пред вас е красивия Николай. Най-вече. Само без такива штурци, ей! Оп-оп! Серпентинка! Е! Почти успя! Нищо, фана го, ето снимаме! Дами и господа! Аз не мога чак така да се извъртя, но... Нищо за малко да... Тук се превъзбудихме. Тук ли точно спря? Ай, приятел, че дай. Здравейте, приятели! Ние имаме пряко включване. О, красивите, прекрасни Родопи. Браво! Долу добра линия. Оп! Критичен момент. Оп, барахме го! Майко! О, какъв корен ми пусна! Ники бижутера. Оп, оп. Оп, оп. Трудно се виждат линии.
Стой. О, така ли се спира, бе? Ненормалник. Твърде ти окачваме. Да. От времето ще да е. Аз ще кажа къде да завиеш. Охо! Тук си плачехме за дерайльор. Оп! Ето тук. Аз, ето това ти е. Стой! Следваме се, всичко е наред. Айде! Але! Оп! Оп! Браво! Как е? Много добре! Екстра темпо. О, тук, брате, е много добре. Лекичко. Да, лекичко, защото не виждаме и линиите. А, чакай, спирал ли съм го? Не съм ли? Не. Май не съм го спирал. Редале сме. Редале си, Вики. Камерата. Мога ли се нагря задната спирачка, който е по-поле? Да. Айде, че снимаме, говорим как. Той натиска твърде много спирачка. You okay?
Майко! Велинград, All Mountain. Пускаме се вече. Още малко въртене има. Добре. Ай! Оп, побърка! Никсън!